Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и днес искам да направя един тег, за който бях отбелязана от Стан, от Стан Bookish Universe. Ще сложа линк към неговия клип отдолу, за да го видите. Благодаря на Стан, че ме тагна, макар че ако трябва да съм безкрайно откровена, ме е срам да направя този тег, тъй като става дума за книгите, които прочетах през лятото. А те не са никак много, просто това лято... Нещо не се получи. Тук ми е телефона, ще си погледна в Goodreads, защото там си отбелязвам по дата и съответно това, което съм чела. И това, което видях всъщност е, че за лятото, като под лято аз разбирам от 1 юни до 31 август, това 3 месечи, съм прочела точно 24 книги, което за моите разбирания е изключително малко, имайки предвид факта, че още не е дошъл края на септември, а аз само при септември до момента съм прочела, мисля, че около 15 книги и до края на месеца може би ще станат и 17. А това ми е един така доста натоварен месец и някак лятото съм прочела само толкова малко книги, 24 ми се струва доста малко, но както и да е, нека да преминаваме към тага. Като първият въпрос е колко книги успя да прочетеш, аз вече казах срамната си бройка и това и бройката е 24. Вторият въпрос, коя беше най-хубавата книга, която прочете през лятото? Много ми е трудно да отговарям на такива въпроси, тъй като рядко има само една, но опитала съм се да я направя само една. И това е Марсианецът на Анди Уер, издава издателство Барт. Имам клип за книгата, страшно много ми допадна, наистина хумор, космос, наука, авторът си е свършил работата прекрасно. Но съм длъжна да отбележа, че също така много харесах книгата Площадката на празненствата. Става дума за бомбардировките над Нагазаки и за това всъщност как хората оцеляват след това. Не са вземайки се от войната, ами как живеят всъщност с болестите, които радиацията ми поднася, като рак и много такива подобни, лъчева болест и така нататък. Също така много харесах Апокалипсис, търся в момента къде. Не я виждам, добре, както и да е. Имам клип тук някъде, за нея ще се появи, но етажерката ми вече е фу, наистина има нови книги, които нямам къде да сложи, само примятам леглото по шкафовете, защото е страшно. И след като уточнихме за най-хубавата книга, скоби книги, които прочетох през лятото, преминаваме към третия въпрос, а именно най-лошата книга, която прочете. И много мислих и тук, но оказа се, че това не е Сара Джей Маас и не е Двор от Скреш и Известна светлина. Да не повярвате, книгата, която изобщо не харесах всъщност, е Станция 11 на Емили Сейн и Джон Мандел, издателство Екслибрис. Тази книга просто беше потресаващо лоша според моите представи и разбирания. Изобщо сюжета не ме грабна по никакъв начин. Много рядко се случва книга да не ми даде нищо. Да, тази книга не ми даде нищо. Коя е книгата, която си купи с най-красива корица? Да, колкото книгата да не ми хареса, не мога да отрека, че всъщност корицата е много красива наистина. Двора от Скреш, Звездна светлина на Сара Джей Маас. Определено твърдите корици, Фера с роклята тук много ми харесва. Харесва ми и как блести. Изобщо по принцип харесвам по-изчистени корици, но в случая тази много ми допада. Най-добрата книжна адаптация, която гледа това лято, ако искате вярвайте, но аз това лято не съм гледала почти никакви филми изобщо. И това продължава все още. Аз сме края на септември. Не знам защо, но не ми се гледат филми. Просто не ми се гледат. Може би гледах единствено някакви филми, свързани с космоса и някакви комедии, но нищо, което е по книга. Има ли книга, която искаш да прочетеш през това лято, но така и не успя? О, господи, толкова. Аз винаги не разбирам защо, но винаги лъпам глъмтия за книги и
на електронната си книга, имам тонове книги и винаги в Goodreads, когато видя някаква книга, която искам да чета, винаги е want to read и просто да са тонове. Но може би най-много, най-много съжалявам, че все още може би година и половина мина от както купих тази книга под Пътемовото дърво на Лора Маквей и още не съм я прочела. Книгата само съм я започнала и е много хубава и още не съм я прочела и трябва да я прочета. О, господи, чакай сега, вижте в Апокалипсис, че съм си го приготвила да ви го покажа. Ако търся на етажерка. Както и да е, аз ще ви го покажа все пак. Ето го, Робокалипсис, много хубав роман на Даниел Уилсън, издателство Obsidian. Имам видео, ще го видите. Така, това отива в категорията най-хубава книга, която прочете през лятото. Мисля, че в това видео ще има доста моменти, които... на които да се посмея. Коя книга може да опише най-добре твоето лято? Докато доста мислех на този въпрос, докато избирах с коя книга бих могла да, така, да дефинирам тези 3 месеца и даже и вече и септември всъщност, това е Този път за да ме чуеш на Ралица Кенчева, една от любимите ми стихосбирки. Защо всъщност избрах нея? Защото понякога едно нещо трябва да ни бъде повторено хиляди пъти, за да го чуем наистина. И ако трябва с едно изречение да оформя моята лична философия към момента, може би за бъдеще и изобщо тази, която си изградих, то това ще едно от стиховете на Рали, а именно, сега ще го прочета. Рай се строи лесно, трябва само да започнеш на чисто. И да, това наистина се превърна в нещо като моя философия, като някакво такова житейско правило, което смятам да приложа за себе си. И ако не сте чели никой стихосбирките на Рали, прочетете ги, наистина може да откриете такива мисли, които да ви послужат в някакъв труден момент. Това видео стана изключително хаотично. Не знам дали аз съм изгубила тренинг или просто нещо не мога да си събера мислите. Благодаря ви все пак, че го изгледахте. Ще се видим в следващото видео, а до тогава четете повече и се усмихвайте. Ето аз продължавам да не мога да говоря. Четете повече и се усмихвайте. Ето това няма да го режа, за да видите, че има моменти, в които на всяко изречение и на всяка втора дума аз се тъня и наистина не мога нито да си оформя мислите, нито да изразя правилно това, което искам да кажа. Чао за сега!